доларът е валута, която е фактически резервна за целия свят. Когато се прави сделка между две държави, всичко минава през долара, през курсовата разлика, примерно между рублата и долара, и след това между долара и рупията, както беше преди. Тоест, американците облагат с данък целия свят. Сега това се намалява. Знаете, че историята с петродолара, споразуменията в Саудитска Арабия с Америка и така нататък. Вижте какво се случи назад във времето. Садам Хюсейн изведнъж реши да не продава иракския нефт за долари. Той тръгна да го продава за други валути. Излезе, че е диктатор, че притежава ядрено, химическо, какво ли не оръжие. Всичкото му измислиха. Казаха, да, доказа се, че нищо не е вярно. Нищо не е вярно, но как свърши? На бесилката. Така. Кадафито, както му викат част от нашите симпатични сънародници. Кадафито какво направи? Кадафито в един момент симпатяга, обаче реши да продава либийския нефт не за долари, за да измисли някакви африкански франкове, валути и така нататък, но и излиза от доларовата зона. Матрица. Как свърши? Симпатичната в кавички Хилари Клинтън с чаша се изгаври с страданията на този възрастен човек. Абсолютна простащина. Ужасяващо беше, да. Но го унищожиха. Какво се случи в Венецуела? Още Хуго Чавес започна да говори, по времето на Мадуро това се разшири. Те започнаха да продават своя венецуелски нефт, своя венецуелски петрол за юани. Започнаха пак да излизат от доларовата зона. И сега какво стана? Видяхме какво стана. Изгониха Мадуро. Тоест виждате, че всеки път при този грешна в кавички крачка, която е несъобразена с американските интереси, на съответния ръководител той се демонизира от глобалните медии и му се реже глава.